Здравейте хора и добре дошли обратно в моя канал в Влогмас ден 9. Днес ще е един така доста спокоен влог, понеже цял ден ще седим в къщи. И днес ще бъде такъв типичен, както доста от влогърките правят, ресет ден. Ще се изкъпя, нали по-скоро. Аз няма да си мия косата, за мен това не е къпане, т.е. се изрази грешно. Ще си взема душ, но ще си намокра косата, за да мога да я оправя, понеже изглежда пократително и мирише на цигари. Така че тя косата ми не е мазна по принцип, защото я мих в събота, което е преди 2 дена. Тя моята коса се омазнява трудно. И като цяло днес ще по-скоро тази вечер, понеже така доста време отне, за да започна да записвам този влог и стана късно. Та ще се изкъпя, ще пусна пералня, ще гледам финала на ЕРГ трябва да видя в колко часа е, дали е в 8 или е в 10, понеже не съм много сигурна. По принцип трябва да е от 8. Но, нали, считано, че ергенът е в 10, може и да е в 10 часа. Така че ще видя колко време имам, ще се изкъпя, ще пробвам един нов метод за косата ми с едни ролери, които така станаха доста вайрал. Ще обсъдим и това. И като цяло това ще подреждам сигурно, нали, такива маски, ще сложа маска. Също на лицето и като цяло днес пълен релакс, понеже вчера, за тези, които не сте гледали влога, който трябва да обработя, също това трябва да направя. За тези, които не сте гледали влога от вчера, ходих на 8 декември и на дискотека съответно. Та се прибрах късно. Това е от тия дни, в които така много ни се прави каквото и да е, но ще бъда продуктивна вечерта. Понеже до сега пих кафе, такива ми ти работи, имах малко неща да свържа за университета, които ги свърших и вече мога да се отдам на пълен релакс. Можете да се абонирате за канала, между другото, забравих да ви вметна, може да се абонирате за канала ми, да натиснете камбанката и да изгледате видеото до край. И да ходим да се къпем. Здравейте хора, връщам се с вид на мока кокошка, но красотата изисква жертви. Говорих ви за ето тези ролери. Те не са тези скъпите, които са в интернета. Тези си ги получах от Shein и ще ги пробвам. Имах един злощастен опит, но сега съм по-обнадеждена. Четох, направих проучване, като изгледах 10 видеа в TikTok, че косата трябва да е леко влажна и да се раздели на 4 секции. Аз нямам 4 секции, аз имам 3, но ще се опитам. Косата трябва да е леко влажна и аз за кадриците, които са ми с ролката, ползвам това и що годе се получават. Сега ще го пробвам и тук.
Прави косата много странна, но помага. Не знам по какъв начин. И сега ще си разделя косата на 4 части. Косата ми можете да видите, че е естествено кадрава. Така, знам, че трябва да се навива стегнато и да се закопче по някакъв... Добре. Така, малко ми свърши батерията, но това не ни спира да продължим с секторите. Така, делим този така и знам, че трябва да е отдолу и да се навива. По този начин. И да се закопче. Малко лабаво обаче стана. Много съм смешна. Така ще ме гледате до края на влога. Утре сутрин ще ви се включа да ви покажа крайния резултат. Аджеба, стават ли тези ролери за нещо? Разбрах, че посоката е ролера да идва отдолу. От моите уроци. Ето така стана. Ще се изсуша малко с сешуара, за да видя дали... Защото ми се струва по-мока, отколкото в принцип трябва. И ще ви се включа да ви покажа скинкер рутината. Поръчала съм си от Happy Pokeball и лимонадка, които сега ще хапвам, докато гледаме Агена. И ще ви се включа в някои реклами, за да направя маската и да ви покажа каква маска ползвам и така нататък. Хора, батерията на микрофона ми падна, надявам се да ме чувате добре. Има реклама на Ергена, за това ще имам време да си направя маската, която искам. Днес да пробвам тази маска на Yenges, която е така наречените Sleeping Mask, което означава, нали, да си я сложа и чак сутринта да я махна. Малко ми е съмнително дали да остана цяла вечер, цяла нощ по-скоро. Ще видя, зависи колко часа си легна. Ако понеже сега часа е около 9 без нещо. Тя е такава като шит маска. Сега ще видим. Но
Така и така си ги взимам тези маски. Поне някаква пайда да имам. Тя е много лигава. Мега лигава. Тя е на две части. Тя е на две части. Едно пипам желе. Така. Ужас. Ужас и безумие. Как се слага това нещо? Бе, сега в момента не виждам. Трябва да я оправя. Падна нещо чудесно. Така. И това вече е друго нещо. Така. Сложихме първата част на маската. Мязам на олигофрен, пълен олигофрен и се публикувам в YouTube по този начин съвсем доброволно. Трябва да го оцените. Наистина. Чакайте, има и втора част на маската, която трябва да сложим на брадичката, предполагам. Ужас. Майко, мязам на призрак вече официално. Вече официално мязам на олигофрен. До сега положението беше поносимо. Обаче сега вече наистина мязам на олигофрен. Оле боже. Сега ще видим дали кожата ми ще стане кристална или това е само пълен скам. Аз много не вярвам на такива неща, но ще видим. Очаквайте ме на тъмнейла да изглеждам по този начин. Ако изглеждам по този начин на тъмнейла, нещо не е наред с мен. Наистина. Сега се връщаме да гледаме Агена. Хора, много късно включване, за да ви покажа де-факто косата, която е на почти цял ден и не съм много доволна цялостно от резултата, но каквото и да е, можете да ми дадете някакви съвети в коментарите. Също да ви се извиня, че сигурно това видео ще го кача на 10, понеже днес трябваше да обработя видеото, което трябваше да кача на 8, но ще го кача не вечерта на 9, така че ще има 2 видеа за 10. Днескашното и, нали, което съм предвидила за 10, за което много се извинявам. Надявам се да няма такива дупки, но просто бях много заета тези дни и много изморена и нямаше кога просто да обработя видеята. Иначе можете да се абонирате за канала ми като цяло, да видите другите клипчета, които съм ви планирала, понеже в момента съм така в един процес на снимане на много клипове едновременно и чисто обработване на много клипове едновременно, за да мога да смогна с целия влогмас. Но така надявам се този влог да ви е бил интересен, макар че толкова по-лежерен и така нататък. Надявам се да ви хареса.
и да очаквате видеото, което ще кача по-късно днес за 10 и вече останалите дни от Влогмаса.